предстоящите избори за национални съвети на националните малцинства, които ще се проведат на 26 октомври, в специалния избирателен списък се записаха 50 нови избиратели от българското малцинство. Крайният срок за записване в специалния избирателен списък изтича на 10 октомври. След този срок гражданите ще могат да се обърнат към Министерството на държавната администрация и местното самоуправление до 22 октомври. До сега Републиканската избирателна комисия провъзгласи общо 25 листи, сред които все още няма такава, която да представлява българската национална общност в Сърбия. Освен българите, албанци, босненци, египтяни и словенци все още нямат внесена избирателна листа за предстоящите избори за национални съвети. За да може едно национално малцинство да осъществи възможността да се яви на преките избори, в специален избирателен списък трябва да има най-малко 40% от общия брой на регистрираните граждани, които се самоопределят като негови членове в преброяването от 2011 година. На официалния сайт на Министерството на държавната администрация и местното самоуправление е поставен линк, който дава възможност на гражданите сами да проверят дали са записани в специалния избирателен списък. От Министерството на държавната администрация и местното самоуправление предвестиха, че предвидения с новия проектозакон степени на заплащане в публичния сектор ще подсигурят тяхното по-справедливо определяне. Въвеждането на класификационни степени на заплащане трябва да консолидира и засили бюджетния контрол върху заплатите на всички работници в публичния сектор, а единствената класификация ще трябва да се прилага за бюджета през 2015, така че закона трябва да бъде прият до края на тази година, казват от Министерството. Подготовките за въвеждането включват всички части на правителството и обхваща дефиниране на заплатите, определяне квалификацията на служителя, сложността на работата, условията, в които служителят работи, времето необходимо за подготовка и друго. Това ще бъде оценено за всички сектори в съответствие с същите принципи, с цел да се получи плащане по степени в рамките на всяка група като единствен метод за определяне стойността на заплатите на работниците и служителите. В началото на прилагане на закона заплатите във всеки сектор повече или по-малко стават същите, но в бъдеще постепенно ще се приспособяват съответно на ново приетия закон. Средната нетна заплата в Сърбия, изплатена през август, възлиза на 45 610 динара и с 0,9% е номинално по-висока, отколкото през юли, съобщи Републиканската статистическа служба. Средната брутна заплата през август тази година възлиза на 62 992 динара и номинално с 1% е по-висока, отколкото през юли, реално с 1,2%. Сравнено с същия месец миналата година, номиналният ръст е по-висок с 1,9%. През последните 8 месеца от 2014 година, средната нетна заплата в Сърбия е номинално с 1,6% по-висока в сравнение с същия период на миналата година, а реално с 0,5% по-ниска, докато средните брутни номинални доходи са по-високи с 1,3%, а в реално изражение са намалени с 0,8%. Миналия уикенд се изиграха мачовете от петия кръг на Пчинска окръжна лига. Босилеградска младост отбеляза още една победа, надигравайки отбора Левосоя с 7-3. Зелените до сега имат осъществени 4 победи и с 12 точки заемат четвърто място на табелата. Следващия матч младост ще играе като гост срещу отбора Билеча, който в момента се намира на последно място на табелата. Матчът е насрочен за неделя, 5 октомври от 15 часа и 30 минути в Билеча. В нашата община утре слънчево и без валежи. Ще духа слаб северозападен вятър. Сутрешната температура на въздуха 4, максимална дневна 22 градуса. В сряда и четвъртък предимно слънчево, в петък и през уикенда се очаква заоблачаване и валежи.